Huawei обяви в Барселона нова колекция смарт часовници и аз имам привилегията и удоволствието да ви представя един от тях, а именно Huawei GT5 Pro. Тези от вас, които следят канала от дълго време, знаят, че изключително много обичам смарт часовници, гривни, пръстени и всякакви други устройства и смарт джаджи, които ни дават информация за моментното състояние на тялото, здравето и съня. Искрено вярвам, че всеки човек трябва да притежава някаква смарт джаджа, било то часовник, гривна, пръстен или каквото прецени за най-удобно за себе си, за да подобри качеството на живота си. Лично аз, откакто използвам смарт часовник и гривна от над 6 години, категорично мога да заявя, че това е повлияло много положително за мен и се чувствам в пъти по-осъзнат и най-вече запознат кое, как и колко влияе на тялото ми и какво мога да очаквам при различни събития в живота ми. При закупуване на продукти от Ardis.bg използвайте промокод NIKICHA1 за 3% отстъпка. Хем спестявате някой лев, хем подкрепяте директно мен. Благодаря ви! След това сериозно въведение през личния ми опит с такъв тип устройства е време и да се запознаем с GT5 Pro от Huawei. Моделът се предлага в два варианта с каса от 46 мм, като единият с титанева къишка, а другият с силиконова. При мен е модела именно с силиконова къишка. Корпусът на часовника при мен е тъмносив и изработен от титан, като за мъжката версия формата му е изцяло смугълна, което лично на мен много ми допада, придавайки му уникален стил, който го отличава от останалите смарт часовници на пазара. В дясната страна имаме два бутона, в горната част имаме дигитална коронка, която служи за цялостно управление, а в долната част имаме бутон, който по дефолт е направен за пряк път към тренировките. Въпреки това, можете да го пренастроите според предпочитанията си. Но имайте предвид, че той също функционира като електрод за различни измервания, като EKG-то. Бутоните са позиционирани чудесно, имаме лесен и бърз достъп до всичко нужно. Часовникът тежи само 53 грама, което го прави изключително лек и комфортен за ежедневно носене, спортуване и сън. Реално след около 20 минути носене изобщо не се усеща на ръката и може да се носи безпроблемно по цял ден без да ви дразни. Дисплеят е защитен от сапфир кристал, което го прави 2,7 пъти по-здрав от сравнение с миналогодишните модели. GT5 Pro има сертификат IP69K, което не го прави само прахо и водоустойчив, но е способен да издържа на солена вода и високо налягане. IP69K е най-високото ниво на защита срещу вода и прах. Часовникът разполага с 1.43 инчов AMOLED дисплей с резолюция от 466 на 466 пиксела и пикова яркост от впечатляващите 1200 нита. Тази яркост е идеална за външни условия, осигурявайки перфектна видимост на екрана при всякаква светлина. Цветовете са живи, а анимациите изключително плавни, като тъчскринът реагира безупречно, което показва старанието на Huawei да предложат премиум изживяване. В долната част на корпуса се намират обновените TrueSense сензори, които предоставят още по-точно отчитане на нашите показатели, благодарение на променената топология на разположението им. Една от любимите ми функции е възможността да избираме от богато разнообразие от циферблати. Някои са безплатни, а други платени и могат да бъдат избрани през приложението Huawei Health. Часовникът поддържа и Always On Display, като всеки циферблат има свой уникален режим. Това ви позволява да виждате часа постоянно, без да вдигате ръка. Имайте предвид, че тази функция съкращава живота на батерията. И като стана дума за батерията, производителите обещават 14 дни с едно зареждане, като при по-активно ползване, тренировки, включен GPS и чести проверки на други тестове за здравето и съня, като в моя случай, часовникът ще издържи около седмица, което отново е чудесна батерия предвид наситеността, цветовете и анимациите на дисплея. Зареждането на часовника става по безжичен път, като от 0 до 100 се зарежда за около час. Това е първият часовник на Huawei, който работи с операционната система Harmony OS 5, като това освен плавна и добра работа, добавя и куп функционалности. На пръв поглед нещата изглеждат дребни, но ако сте фенове на детайлите, със сигурност ще ви харесат. Часовникът не поддържа LTE, което означава, че не можете да провеждате разговори без да сте свързани към смартфона. Но ако сме свързани, можем да говорим и през него. По отношение на локализацията, GT5 Pro идва също с подобрения и обещава по-добър GPS сигнал, като има подобрения и в антената и алгоритъма. Спрямо GT4, GT5 Pro постига до 40% по-вярно следене на маршрут, 30% на изминатото разстояние и 20% в отчитането на крачките. GT5 Pro може да измерва пулса, наситеността на кислорода в кръвта, температурата на кожата, стреса, съня и EKG, като часовникът следи пулса ви във всяка една секунда и може да ви даде детайлна информация в Huawei Health апа на вашия телефон. GT5 Pro може да следи показателите ви при над 100 вида активности, като има подобрение при режима на бягане, който може да прави анализ на формата ви.
Като Huawei са използвали нова технология Sunflower Positioning System или SPS, която прави GPS проследяването по-прецизно и надежно, като минимизира отклоненията. В Huawei Health можем да видим доста детайли около тренировките ни, които ни дават яснота за моментната ни физическа форма, както и конкретни статистики, които можем да проследяваме дали подобряваме във времето. Например, при тичане можем да проследим темпо на бягане, в какви зони е работило сърцето, каданс, баланс, докосване на земята, възстановяване след тичането и форма на тичането, както и много други интересни и любопитни статистики, като например Dynamic Tracking, визуализацията на бягането по GPS карта и кога и къде е било най-тегаво и тежко за нас. Можем да се надбягваме с AI проекция и за хората с спортна злоба да е допълнителен стимул за още по-добри резултати. Ако сте фенове на голфа, може да следите колко силно и прецизно замахвате, както и да правите замахването по различен начин, а ако сте велосипедисти, автоматично ще бъдат показвани различни основни индикатори в реално време, по време на колоездене, или пък ако сте фенове на гмуркането, часовникът ви позволява да се гмуркате до 40 метра дълбочина, като по време на гмуркането имате детайлна информация за дълбочината на гмуркане, колко време сте под водата и други неща. Друг фундаментално важен момент е проследяването на съня. Сензорите на часовника работят много прецизно и буквално за секунди долавят кога спим и кога се събуждаме. В апликацията за телефон ще получим детайлна статистика за фазите на съня, колко време сме прекарали във възстановителен сън, колко пъти сме се събуждали през нощта и по този начин можем да имаме реална обратна връзка дали и колко се наспиваме и съответно, когато можем да проследим нещо, можем и да го подобряваме. За мен лично това е една от най-важните функционалности и изключително много следя какво се случва със съня ми. За мен това е един чудесен смарт часовник с много приятен дизайн и функционалности. Най-много ме впечатли батерията, която наистина е много сериозна и държи доста дълго време без да мислим за зареждане, което обичайно изключително много ме дразни при смарт часовниците, които имат и красиви цветове и дисплей като този. Много добър GPS тракинг има и прецизността на сензорите е впечатляваща. Много приятни функционалности, например като тази за офлайн картите. Като минус обаче бих изтъкнал, че за iOS потребителите като мен няма всички функционалности и не мога, например, да си ползвам wallet-а на телефона. Цената приближава GT5 Pro към премиум сегмента, но и дава много функционалности. Ако прецените, че това е вашия следващ смарт часовник, използвайте промокод Nikicha1, за да спестите 3% от цената му, както и да подкрепите директно мен. Благодаря. Какво мислите вие за часовника? Ще се радвам да науча в коментарите под това видео. И до скоро!